И какво става, хора? Аз съм Noten TV, а това е Legit. Това е спално на Legit, не ще правя ревю в Legit. Не във всеки ларп, ами просто така ще ревю. Значи, първо, което ще направя, да покажа сещате се спална. Виждате спална тук, това мисля, че е мод, което го виждате, виждате колко е заинтригуващ. Много яки неща, видите мой да лаквам, не знам. Така. Тук тези постройки, това мисля, че е теглен спалн, не е правен, защото не мога да правя такива. Значи това беше Survival, следващия сервер е сервер, като няма да правя Skyblock. Skyblock не е играно, айде да видим. Аз правя 7 бъс, както знаете, и да. Та това е... Не, чакайте да отидем на спаун. Спаун. Аре бе. Съм там. Така, ето, сега ще ви покажа спаун. Ето го спауна. Както виждате, има интересно фонтанче. Тъла да пише. Като Legit Ender Chest, който поставяме много готино. Ето тук виждате отвън, тук каквото и когато се коментира каква ръчка. Къде има ръчка? Добре, как идем. Lift Up тероризъм, който има джъмчик, където мисля, че там имаше горе табела. Аз нямам флай. Въпреки, че съм премиум. Знаете, виждате премиум. Да. Ще ни върне горе. Тук ларповете евент, мисия, нетвър и прибиране и така. Следващията сервер тип PvP, гатато не е пусната, за да ви я покажа. Това е PvP, където взимате един кит, почвате да се биете. 10 кила правите левел, ето аз виждате съм доста развит в Ender Chest. Сега ще скочим да убием някой. Да видим дали ще можем изобщо да убием някой, защото тук тъга и Тъга и са доста добри противници. Аз малко лагвам. Така, убихме го тос. Беше много трудно, т.е. беше много пинаваше всички. Се опита ви хилват 2 сърца. Как идем? Спаун да отидем. Спаун. И да преминаваме към следващите сервери. Така. 3 минути голямо са минали. Нещо. Фрибилда. Нека да започвам с фрибилда. Значи фрибилда тук може да... Ето го тъмнина. Тук правите така. Пишете спаун. Опа. Чакайте малко. Да, warplots. Пишете warplots. Пуска ви автоматично на геймод, защото това е друг лорд. И ето го виждате го спауна. И просто какво беше? Пъхон или какво беше? Не. Пъхон. Не. Да бе, нали, пишете неща. Където какво беше? Ти слъпли си. Като ядни пиши. Сега следващия сервер. Чакай малко, бе. Мисля, че да, ето P-Auto, после пишете P-Home. И ето тук почвате да се чупите, да си оцелявате, както искате да правите. Да. Много интересно. Правите с което искате. Следващия сервер е сервер PvP. Няма почти никой не играе. Тук виждате се катера по един голям холм, дете е чак там горе. И ползвах малко обсидиан, защото не ми стигнах тук. Ето виждате ми Ender Chest, инвентара, колко много спитки, регенериш и такива има. Ще си
Да, те я върват мах. Чайте да си фикс на бронята, защото случайно да стане нищо. Имам 24 кода, да не е по-силек. Тук като спринтите имате Speed 2, който според мен не е Speed 2, но карайте. LARP PvP, има такива ларпове, знаете какви. Plot Farm сервера, сега ще ви покажа. Минали са 5 минути, което малко ми притеснява. Значи, тук Манток вече го е правил, ви е показвал. Значи, чакайте малко, сега беше същото. Къде беше, бе? Ето, пишете P-Auto, както в фоня сервер и сте готови. Чакайте да ви покажем. Но тук не можете моментално да дойдете и да цепите дърво в такова. Трябва да си го заслужите. Така, купувате си брадви, такива работи. От Манток ще знаете. Сервер. Кой сервер остана? Скайблока го показах, защото цъкнах Скайблока. Окей, за 2 минути мисля, че ще натисна на пауза и до след малко. Така, върнахме се, както виждате сме в Жайла, което е според мен много скапано, защото тук не можете просто да отидеш никъде. Тук трябва някакси да се развиждате неща, които аз не разбирам. Както и да е. Някъде ми Super Wars не работи, кода не работи, BTM не работи, Жайла сме сега в него, Найл също не работи, Build също не работи, мисля, да не работи. Немса не работи. Отиваме в лобито, защото там вече е по-различно, да след малко да не видите първата. И така, тук сме. Тук трябва да сте донатор, ранг донатор. Тук виждате си бъгва, не съм премиум. Без друго нямам никакви команди. Ето този сервер сам за донатор, сервер Slime Fun, който се цъка само от табелата. Никъде. Ето има Games, обаче не може да цъкнете и така. Трябва да пишете примерно за Gun Game, GG Join или Mobile Join, там каквото беше. Е така. Следващият сервер, мисля, че всичките показах, ако не се лъжа. Call of Duty няма го показвам, и Hunger Games не го показвам. Prison то да вкарва моментално в Java, тъй че няма какво да показвам. Това беше от моето ревю за Purgit. Само да отида в Survival. Ако ми става нещо пише грешно вече. Survival. Да. Само да зайде, защото малко не лагва да... оставяме. Така. Само ще си покажа след вижте колко е яко е. Това опата смята на първо мощ. 21 лева. Кит VIP Super Premium. Да. Това смятам да е всичко. Надявам се да ви харесало. Само ще покажа, може би да, трябва да напишете LARP. Значи, Credits, Mazerun, Megaджун. Може да сетите ларпове, LARP сетиме. Както и да е. Това смятам да е всичко за ревюто в Legit. Абонирайте се, дайте лайк и ако искате да гледате много такива видеота, не забравяйте се, абонирайте. Ако ви харесва клипчето, дайте лайк. Това вече го казах, съжалявам, че го повтарям, но навици. Кой кажа? И до скоро. Приятно гледане преди добре вече са такова. Ай, чао. Странно съм в